Радиото Турутка. Музика за душата. Ставам сутринта и чудя се и мая са, че нигде няма работа в тази България. Ставам сутринта и чудя се и мая са, че нигде няма работа, а имам тези две деца. Беден съм аз баща и нямам сили да продължа пътя на брака от бедността. Тежка е моята съдба, щастие няма ли за мен? Весел живея ден за ден и гордост имам ли сега, че станал съм баща. Радиото Турутка. С хитове до дупка. Най-новите хитове достигат до вас благодарение на Пепиньо Монтес. Забравих, що е радостта и все с наведе на глава. Поглеждам аз към тези деца. Живот ли е това? Забравих, що е радостта, че все с наведе на глава. Поглеждам аз към тези деца. Беден съм аз баща и нямам сили да продължа пътя на брака от бедността. Тежка е моята съдба, щастие няма ли за мен? Весел живея ден за ден и гордост имам ли сега, че станал съм баща. Беден съм аз баща и нямам сили да продължа пътя на брака от бедността.